Само 5 месеца, след като стана майка, Биляна Йотовска се качи отново на сцената. Този път не като организатор, както бяхме свикнали да я виждаме, а като танцорка, и то преобразена до неузнаваемост. Ексклузивно, броени минути преди да излезе на сцената, топ-модела даде интервю единствено пред нашата камера. Имам сценична треска тази вечер. Чувствам се супер, знаеш, че това е за мен едно забавление, освен на работа. Партито беше посветено на сладката тема Candy Shop, а стайлинга на танцорите все едно беше изкочил от клип на американската звезда Кати Пери. Candy Shop си е класика. Всичките сме с едни торти, едни панделки. Имаме един много атрактивен танцор с две топки и сладолет на дупето. Всичко е много бомбонесто и украсата също. Между другото, аз съм правила тези кенди пръчиците. Както сами виждате, тортите на главата и сладоледа по други части от тялото са доста смели решения. Целият декор беше в сладката тематика. Отвсякъде бяхме заобиколени от близалки, сладоледи и бомбони. Ако не бяха по-разголените модели, щеше да е един голям рай за децата. И като стана дума за мълчугани, ето как самата Биляна се справя с майчинството. С Митко заедно си гледаме малката, тя е супер послушна. В момента той я гледа и няма да присъства. Нямам търпение да се върна и вкъщи всъщност, за да си я гушкам, защото е страхотна радост. Само се усмихва, много готино бе. Като една истински отдадена майка, Биляна сподели, че през повечето време тя е с малката, тъй като силната й половинка Митко работи повече. Ето и как кръжната дама е успяла да възвърне формата си след раждането. Еми с тренировки, знаеш, че аз си спортувам. На втората, третата седмица някъде започнах да тичам. И накрая на първия месец започнах да ходя на фитнес и всичко си влезе в граници. Поздравяваме за страхотното шоу и уникалната визия.